Miracle Blade – световно качество в изработката на кухненски ножове от чиста стомана. Това е най-новото поколение ножове, които отговарят на всяко ваше изискване за кухненски нож. Перфектен баланс между твърдост и гъвкавост, професионален дизайн, неръждаема стомана. Ножове, които никога няма да заточвате, защото те не се затъпяват и винаги режат като нови. Комплекти като Miracle Blade струват над 200 лева, но универсален комплект Miracle Blade не е 200, нито 100, нито дори 60 лева. Универсален комплект Miracle Blade сега специално за вас на ексклузивна цена 49,90. Да, правилно чувате, само за 49,90 получавате слайсър, нож, който реже всичко, Rockin' Chef за рязане на твърди продукти, нож за филетиране и Chop and Scoop, тънък и остър нож за рязане на зеленчуци за секунди. Комплект Miracle Blade сега на ексклузивна цена, само 49,90. За любителите на вносни сирена и български кашкавал, към него добавяме нож за сирене. Получавате още любимото ножче на всяка домакиня за белене и всекидневна употреба. Цената остава 49,90. И внимание! За всички, които се обадят на посочения телефон до 20 минути след тази реклама, прибавяме и още един основен нож слайсър, който реже всичко. Получавате 7 уникални ножа в универсален комплект Miracle Blade само сега на цена 49,90. Обадете се и поръчайте универсален комплект Miracle Blade. Получавате 7 ножа за прецизно рязане, кълцане и белене. Не се бавете и вземете своя универсален комплект Miracle Blade. Обадете се сега! Попитайте нашите консултанти за комплект за месо Miracle Blade и ексклузивната цена, която ви предлагаме.